Събрали сме се днес тук хора, общественици, историци, за да повдигнем един въпрос. Въпросът за нашия национален празник. В разгара на лятото ни бе съобщено, че тези, които искат промяна в Конституцията, възнамеряват да отменят националния ни празник 3 март. И въпреки, че беше в средата на почивките, това предизвиква широко обществено възмущение. Тук сме се събрали хора с най-различни професии, с най-различни политически пристрастия, различни отношения към държавата, към политическите, към обществените процеси. Но обединени от идеята, от общонародната кауза да защитим 3 март като национален празник. Защото за нас 3 март е кулминацията на една петвековна борба за освобождение. 3 март е линията между оковите и свободата. 3 март е раждането на нашата съвременна държава. И 3 март олицетворява подвига на десетките, бих казал стотици, хиляди загинали за свободата на България. Тук сме хора, които се опитваме да се противопоставим на този опит за подмяна на историята в името на някои конюнктурни цели. Преди да дам думата на академик Юхновски, ще се опитам да изброя само някои от хората, които съставляват част от тази инициатива. Разбира се, в основната си част това е един интелектуален кръг. Това са представители на научната общност, на интелектуалния потенциал и капацитет на България. Освен академик Юхновски, академик Сгурев, професор Искра Баева, която е до нас, професор Калинова, професор Пламен Митев, професор Валери Стефанов, професор Халачев, професор Александър Маринов, доцент Жаблянов. Дали пропускам някой? Вероятно пропускам някой. Но редица държавници, като президента Първанов, политици, като Димитър Данчев, Георги Кадиев, Весела Лечева, лекари, доцент доктор Георги Хаджигенов, доктор Георгиев, общественици, като Машел Гафари, хора свързани с изкуството, като изтъкнатия български художник Сули Сеферов, Нона Йотова, журналисти, като Виза Недялкова, като Явор Дачков, като Велислава Дърева, хора с най-различни професии. Не искам просто... Дарина Николаева, юрист, кмета на Калофер, Румен Стоянов, Явор Нотев, бившия заместник-председател на народ, въобще плеяда от интелектуалци, хора, които се занимават с различна дейност, но хора от обединение от едно. Да запазим националната си памет. И без да продължавам повече, давам думата на академика. Заповядайте. Аз тук съм в качеството на патриот, който има една единствена кауза, която аз не намирам за политическа в никой случай, а съвършено естествено, като домашна разправия за българския народ и опит за семейно насилие, което никак не е добре и не бива в никой случай българския народ в своята съвкупност да допусне тази промяна, която ще бъде изключително оскърбителна за паметта на всички тези най-малкото българи, които са загинали в толкова много ужаси, на които е бил подложен българския народ през тези 500 години. Имам чувството, че директно се оскърбява чрез подобно действие каузата на Ботев, на Левски. Освен това има достатъчно много данни, за които ще кажа няколко думи, че празнуването на 3 март, 19 февруари постъртило, е било всъщност нещо като кауза, неприкосновено нещо. Защото и в обстоятелствата
на Втората световна война, когато знаете, че България принадлежи на един съюз, който се оказа губещ в крайна сметка. И въпреки това, този съюз, който е насочен директно към Съветския съюз, което на Запад за кратко се нарича Русия, въпреки че има разлика безусловно и в режима, и в съдържанието, но така или иначе, българската общественост, започвайки от царя и завършвайки с учениците в България, намираха сили в най-напрегнати моменти да празнуват най-тържествено деня на Сан-Стефанска България, защото в нашите вестници, които ни носят информация точно какво е ставало на 3 март, ние това може да го видим. Преди няколко години направихме едно сериозно литературно проучване във вестниците от освобождението. Разбира се, условно казвам, защото веднага вестници не е имало, а и празнуване не е имало веднага. Но този период на изследване, какво отражение има 19 февруари, последствие 3 март, като обществени явления, като празнуване, са събрани в тази книга, която се казва 3 март, празникът на освобождението, по страниците на българските вестници. 1885-1944 година. Защо е до 1944 година? 1944 година имаме една драматична промяна в историята на България и там се случват някои периоди, в които 3 март не е бил особено тачен. Но в една нормална държава, която по това време все пак е имала до някъде правото да избира с кого да се съюзява, имам предвид царска България. Тя е имала възможност за избор. Но каквото е избрала, това е било. 3 март се празнува по най-тържествения начин. Аз тук искам само да ви покажа няколко снимки, които са в вестник, официален дневник на 4 март 1942 година. Виждаме една снимка, ще ви я покажа. Министър-председателя, господин професор Филов, поздравява бранниците. Вие знаете какво бяха бранниците. Бранниците са профашистки младежки организации. Как са застанали бранниците? Няма как особено да ви го покажа, но може би с вашите прекрасни камери ще може да го видите. Бранниците на 3 март 1942 година поздравяват министър-председателя с фашистския поздрав. Дори това е станало. Защото се празнува 3 март. На 3 март всички отиват приравнени с права еднакви, но с участие с това, което имат като политически задатък. Има още едно забавно явление. През същата 1942 година друг един вестник, вестник Зора. На тези, които се занимават малко с история, знаят много добре, че този вестник, един профашистски вестник, по това време и главните редактори на вестника си отиват по-рано, отколкото нормално. Той избиват разстрелени от Народния съд. Да, този вестник публикува ето тази снимка. Ако можете да я видите, тя е много любопитна. Показва колко кораво е отношението на българското общество, включително и генералитета към този празник. На тази снимка аз ще прочита текста, който е тук до снимката. Моите безбойни очила
За съжаление, не мога много бързо да действам. И така, на снимката, това е текст до снимката. На снимката лечат отляво надясно началника на Софийския гарнизон, господин генерал Михов, адмирал Шустер, началник щаба на войската Лукаш, министър Даскалов, министър-председателя Богдан Филов, министър Гавровски и други. Кой е този адмирал Шустер? Това е военното аташе на фашистска Германия през годината 1942, когато Съветския съюз и Германия са се хванали гуша за гуша в най-голямо напрежение и в началото на прелома. Той е бил принуден, този нацист, то няма никакъв спор с неговия ранг, военно звание, че той е нацист. И то представлява нацистка Германия в България. Принуден да отиде на паметника на цар-освободител и да отдава чест. И това вече е постижение на българския дух. Как са го докарали на паметника на император Александър II, аз не знам. Но това е факт. И така, аз изразявам моето лично мнение, което казвам не е политическо. Това е абсолютно вътрешен въпрос на българския народ. Той трябва да го реши по справедливост, така както в ужасните дни на Втората световна война го е осъдил. И още искам да добавя един штрих. Аз мисля, че всеки добре разбира, че тези, които са живяли в робството, преживяли са освобождението и са живяли след това, имат най-голямото морално право да отбележат кой е най-важният празник за тях. И това е празникът 3 март. От тази книга поне, не преразказано от някой автор, се вижда, че това е така. Българският народ всъщност е избрал този ден за свой свещен ден, от който започва нова България. И няма, и не е редно от този 140 и няколко там и 5 годишен път да се отклоняваме по някакви удобства, конюнктурни причини и друго. Това е, което исках да ви кажа. Благодаря ви, академик Юхновски. Само да отбележа, че това е една инициатива от хора, които се стремим да запазим 3 март като национален празник. Имаме готовност да поставим този въпрос на всенародно обществено допитване, чрез, разбира се, референдум. Но, понеже виждам и Георги Стоименов, виждам и генерал Марин, забравяме някой, генерал Мечков, има страшно много авторитетни и общественици като част от тази инициатива. Тя е отворена и продължава да се присъединява. Професор Баева, ще кажете ли някой да ми? Аз съвсем накратко искам да кажа, че никога не би ми минало през ум да обявявам необходимостта от референдум за националния празник 3 март. Това, както виждаме, както видяхме сега от изказването на академик Юхновски, не е минало през ум и на управляващите в Третата българска държава от освобождението до 1944 година, защото това за тях, особено за тях, които са много наясно с това, което е станало, е било най-нормалния празник. И още нещо преди да кажа нещо друго. Знаете ли, 3 март не е празник на Руската империя, на Александър II, макар че 3 март се пада с 19 феврали, с възкачването на този император. Това е плод на усилията на българите. Преди всичко на българите. Няма нужда да тук за историята да говорим не само как се стига до руско-турската освободителна война. То не се стига, защото руски император е решил да освободи българите, защото българите са направили толкова много десетилетия, столетия, хайде да не казвам столетия, десетилетия, са се борили за своите права и са предизвикали съчувствието на цяла Европа. От цяла Европа Руската империя е поела тази функция да изпълни това желание на европейците, българите да бъдат освободени.
Само че и тази война без българското участие едва ли ще завърши по този начин, както в крайна сметка завършва, така че това е български празник. Това искам да подчертая, защото също така беше казано, че през целият период на модерната българска държава това е бил националния празник, с изключение на периода след 44-та година, когато по чисто идеологически причини той е отменен. Ясно какви идеологически причини, но пак 30 няколко, 34 години по-късно е възстановен с всенародното отбелязване на 100 годишната от Руско-турската освободителна война през 1978 година и отново той се връща. Нима искаме такова нещо, отново по чисто идеологически причини, да сменяме празници, да поставим един лош отпечатък, политически отпечатък на най-хубавия български празник, народен празник, какъвто е 24 май, защото това ще се получи, политиците ще го присвоят и ще го използват за свои цели, вместо да отбележим тогава, когато е създадена българската държава. И пак казвам, никога не би ми минало през ум да призовавам хората да кажат дали това е националният празник, ако не беше това странно, безумно предложение, което не мога да кажа. Вероятно, геополитически причини има. Ама знаете ли, геополитиката се променя. А народите и държавите, които уважават себе си, отстояват себе си, независимо от промените в геополитиката. Благодаря ви, професоре. Господин Дачков. Много накратко, аз се отзвах на поканата на Петър, който ми се обади, за да участвам в това начинание. Наистина гражданско и понеже съм журналист, ще кажа и въпросите сигурно, които всеки ще си зададе тук. И първият въпрос беше това политическа формация на президента ли? Той ми каза не, това е гражданска инициатива. Аз се включих от нея от абсолютно възмущение на конюнктурното поведение на Продължаваме промяната. Днес премиерът Денков също е потвърдил, че е за официален празник да стане 24 март, май и да се отмени 3 март, защото първо е абсолютно несериозно една държава да сменя националните си празници през 30-40 години, а този в последните 50 години го започнаха именно болшевиките след 44-та година. Второ, абсолютно несериозно е да се повдига този въпрос, защото той не стои в българското общество. Има една много малка група русофоби от 30 години насам. Според всички изследвания, дори и по отношение на войната в Украина, тя е между 16% и 20%. Тяхното политическо представителство е абсолютно малко, с около 30, айде да кажем 60 депутати. И тези хора искат на сила, чрез политически дебат, защото сега просто всичко руско трябва да бъде изчегъртано, както извинявам се за израза, модерния политически. Чисто конюнктурно искат да сменят националния празник на страната. Това ми се видя абсолютно безобразие. Затова си казах, че бих участвал, въпреки че отдавна съм се зарекал да не все вкарма в публични подобни организации, но мисля, че тук трябва да се даде някакъв знак, че има общност, има хора, които не са съгласни с това абсолютно конюнктурно политическо безобразие. Освен това излязоха няколко изследвания, според които над 70% от хората не приемат смяната на този празник. Наистина обидно е да водим въобще този разговор, защото никой уважаващ себе си народ не постъпва по този начин. И за да се върна на темата, дали това е политическа формация, пак казвам, за мен това не е участие в политическа формация. Тя може да бъде интерпретирана или използвана по съвсем други причини, но аз казвам моят мотив, за да участвам в тази инициатива. Благодаря ви. Благодаря ви, господин Дачков. Може би дума ме помоли кмета на Калофер. Знам едно сакрално място. Да, родно на много наши възрожденци. Заповядай. Благодаря много и за поканата. Аз как само да кажа, че тук съм в качеството си и на председател на кметовете на кметства в Република България. И пътувайки насам, казвам ви, в купон постоянно ме се обаждат по телефоните и казват, ние всички сме за 3 март, нямаме нищо против 24 май. Но ако го нямаше 3 март, нямаше да има 24 май. Така че твърдо заставаме зад нашите си национални интереси, а той е национален интерес, да си имаме националния празник, тъй какъвто си е до момента. Защото без него нямаше да има и Ботев, и Левски, нямаше да има Прилското въстание, така нататък. Както каза професорката,
българите сме си го извоювали. Така че това си е чисто български празник, подкрепяме го изцяло. Благодаря ви. Благодаря ви. Господин Ноте, вие като юрист може би да засегнете конституционния аспект на един подобен въпрос и неговия правен характер. Добър ден на уважаемото събрание. Аз наистина не съм си представил в битността на юрист, че ще ми се случи да излагам аргументи в подкрепа на националния празник 3 март. Струва ми се изключително рисковано да извеждаме и представяме доводи в защита на този светъл ден, защита на хората, героите, които стоят с имената си, с живота си, с отдадеността си на каузата зад този празник. И си мисля, че заставяйки на позиция да отстояваме правото да бъдем българи на този празник, наистина рискуваме да противопоставим другата светла дата, както кмета каза, 24 май, която по никакъв начин не се конфронтира, не бележи някакви противопоставяния на това, което изпитваме на 3 март, и това, което е свързано в нашето съзнание и душите ни на 24-ти. Няма място за съпоставка между тези празници, няма място за конфронтация нито на датите, нито на части от българското общество, от българското население, така както се опитват да сторят някои. Не би трябвало и в юридическата процедура, която за съжаление, защото аз наистина си мисля, че за това, за нея няма място, както професор Баева каза, тя не си е представила, че някой ще успори празника, но ето сега вече ние ще прибегнем до прилагането на съответния закон, действащия закон за самоуправление, при което ще трябва да спазим и чисто формални критерии. Аз ви уверявам, че в тази процедура колегите юристи ще положим всички усилия, така че с предприетите стъпки да отстоим възможността и правото на българските граждани да заявят ясно и честно своето отношение, каквото ние сме сигурни, че е вече казаното от представителите в тази зала. И второ, не бихме позволили противопоставяне, не бихме позволили оскверняване на която и да е дата от нашата славна история на нашата страна. И да благодаря за вашето присъствие, за доверието, с което съм облечен. Аз се чувствам изключително поласкан от това да бъда на една маса с съмишленици, които са наистина от висока класа и от високо ниво и с всички вас, с които разговаряме на един език, с едно и също чувство, с една и съща емоция към нашата родина. Благодаря ви. Преди да дам думата за въпроси, професор Халачев също иска да сподели някакво. Уважаеми колеги, радвам се, че все пак успяхме да се съберем в това общество уважавано, за да кажем няколко думи по един въпрос, който, както вече колегите казаха, е до такава степен безмислен, че просто си задаваме въпроса, защо все пак се задава този въпрос. И аз искам да кажа, няма да повтарям това, което колегите казаха много ясно и разбираемо, искам да кажа, че аз като български патриот уважавам Народното събрание. И много бих искал това Народно събрание да взима всяко решение с информираност. Имам усещането, че една група народни представители са затворили очите, запушили с ушите си и не слушат това, което иска да им каже народът, българският народ. А всъщност представителна демокрация е само временен заместител на истинската демокрация. Истинската демокрация е гласът на българския народ. Ние искаме да покажем, че българският народ, както многократно вече е казвано, има желание 3 март да остане национален празник поради всичките тези причини, които колегите изброиха. И затова подкрепям инициативата, включих се в нея, както всеки, който уважава българската националност, българската държавност и идеите на нашите предци. Благодаря ви. Благодаря ви, професоре.
Аз виждам, че искаше нещо да споменам. Да дадем възможност за въпроси и след това ще довършим дискусията. Заповядайте. От флагман на Лъчезар Лисицов, здравейте. Господин Витанов, мисля, че не споменахте сред имената, които изборихте, президента Румен Радев. Има ли някаква причина да не го споменете? И може ли да потвърдите думите на Явор Дачков, че това движение няма да е начало на нова политическа формация на президента? Не съм споменал името на президента Румен Радев, защото той не е част от инициативата. Аз пропуснах да спомена и изтъкнати спортисти, световни шампиони, олимпийски шампиони, вице-шампиони, учително хора като Тервел Полев. Но идеята на тази маса не е да правим тук политическа партия, а да зададем най-простия въпрос. Желая ли българския народ да смени своя национален празник? Нас ни обединява стремежа да защитим 3 март като националния празник. Нищо отвъд това. Заповядайте, господин Байрактаров. Благодаря, господин Витанов. Аз искам да задам 2 конкретни въпроса, които за мен са чисто технически и са важни. Подкрепям, ще се включа с 2 ръце, с 3 глави и с което и мога тази инициатива, защото и аз поделям мнението, че това е нещо безумно, но като журналист от Media Mall искам да ви попитам, как смятате да реализирате тази инициатива? Има 3 варианта. Явор Нотев, колеги сме били в Народното събрание, знае, че единият вариант е президента да поиска провеждане на референдум, 48 народни представители, тези 2 варианта са, както казваме, кауза пердут. Мнозинството ще ги отвърли. И остава третия вариант, инициативен комитет, който да инициира подписка. Само че докато го направите това нещо, онези дами и господа, които съставляват мнозинство, могат да променят конституцията, както са заявили до нова година, и да включат нов национален празник, при това забележете, в конституцията. И може би Явор Нотев е по-компетентен и него би трябвало да попитам как ще се процедира при това положение след това. Знаете как се променя конституция. Ние с Явор сме променяли веднъж 2015 и знаем, че не е никак лесно. Дори и референдум. Бих могъл да взема отношение, без да дам една напълно печеливша и работеща рецепта за поведение. Разбира се, от изброените варианти за инициатива, за провеждане на референдум, налага се да пристъпим към сформирането на инициативен комитет и събиране на подписите на 200 000 минимум български граждани, което ще позволи да се технически да се придвижи този въпрос. Сега въпросът с сроковете, в които това би могло да стане. Въпросът с амбицията на инициативен комитет да събере повече подписи, именно 400 000, така че да реши съдбата на референдума предварително, без да се даде възможност за обсъждането му в Народното събрание и допълнително забавяне на процедурата. Това са наистина технически, бих казал, трудности, които обаче стоят в основата на нашето законодателство, действащото законодателство. Лош закон, но това е закон. Все пак ние действаме в една среда, в една действителност, при която мисля, че не сме субективни, когато заявяваме, че мнозинството от българските граждани имат отговора на този въпрос, който ще стои на референдума, и този отговор е напълно известен на всички. Следва да се проведе процедура, при която отговор да се формализира и да се достигне до окончателното решение. Тези, за които говорим и които не са в тази зала и които ни тревожат със своите идеи и помисли за промяна в Конституцията на датата на официалния празник, те не би следвало и не биха могли да преодолеят тази действителност, тази даденост. Дано не звуча наивно, но българските граждани са тук, сега и на място и имат своята дума, и тази дума ще бъде предоставена чрез референдум. Надявам се да няма
опити, при които волята на българските граждани да бъде подменена толкова грубо и толкова безцеремонно, така че да се прегради възможността да се проведе референдум, при който тяхният глас да се чуе и ние да продължим да уважаваме официалния празник на 3 март и да продължим да тачим и славим 24 май като един много български празник, уникален впрочем в световната култура. Тоест, ние сме изправени пред необходимостта да бъдем разумни, да бъдем настъпателни и упорити, но така или иначе да съблюдаваме закон. Най-доброто и целта на първо място, ако ми позволи господин Витанов да заявя, това е събирането на тези 400 000 подписа, което ще позволи най-прекия път, най-бързия и най-убедителния за провеждане на референдума, към който сме се устремили. Разбира се, предстои ни работа. Даваме си сметка. И благодаря, господин Ританов. Ние наистина се познаваме отдавна, знаем дълбоката мисъл и начина по който разконспирирате пречките, които ще ни стоят на пътя. Разчитаме и на вас. Цвети Борисова, информационна агенция ПИК. Мой въпрос е към господин Витанов и все пак разговаряли ли сте с президента Румен Радев и имате ли неговата подкрепа, господин Витанов, за тази ваша инициатива? Аз смятам, че и президента Радев нееднократно е декларирал, че съставлява част от тези 70% от българските граждани, които са на мнение, че националният празник на България трябва да остане 3 март. Да, в инициативния комитет има хора, които са подкрепяли. И господин Радев, има такива, които са го критикували. Така че аз смятам, че всяка форма на подкрепа е добре дошла, но ние правим наистина не бих желал нито да го политизираме, нито да го обвързваме по никакъв начин. Разчитаме, разбира се, и на подкрепа. От всякъде, от всяка една институция. Допълнителен въпрос от вас ли? Ще тръгне новата партия на президента, когато вече неговия мандат изтече? Аз мисля, че отговорих на този въпрос. Целта на хората около тази маса не е да правят политическа партия. Мисля, че да занимаваме академик Юхновски или академик Сгурев с политически проекти е, меко казано, несъстоятелно. Имаме и академик за премиер, така че академиците явно го върват. Благодаря. Тези хора са отдали живота си на науката, в крайна сметка. Моля. Извинявайте. Благодаря. Моля. Въпрос. Петя Владимирова съм от сайта Дневник. Моля историците да се върнем на конкретиката. Тъй като в царство академик Юхновски посочи снимки от вестници от това време, на които присъстват висши държавни лица и висши генерали, но на много празници, включително на Деня на Побудителя, на Деня на Детето, на Деня на Храбростта, 6 май, присъстват включително и царя. Тоест, питам, на какво почива твърдението, че 3 март е бил национален празник на царство България, тъй като е ноторно известно, че царство България не е имало национален празник. Всички тези празници са официални и никой не оспорва, че 3 март е бил такъв. Моля, професор Баева, да. Разбира се. Разбира се, че в Третото българско царство не е имало национален празник, но това е официалният празник и на него винаги е празнуван на най-високо равнище и напълно съм съгласна с вас, че той е един от важните официални празници, където основните лица присъстват, но самия факт, че той не е бил оспорван дори когато България е във война с Русия, както е било през Първата световна война и когато е била на страната, станала е член на Тристранния пакт и фактически подкрепя войната на Германия срещу Съветския съюз, не с военни действия, е подкрепя по всякакъв друг начин, чрез доставки, чрез замяна на Вермахта в окупираните територии с български войски и така нататък, че този празник не е бил отменен като официален празник, не национален, означава, че той наистина е важен празник и освен всичко друго, това е създаването на българската държава. Всички го признават. Вижте речите на българските князе и царе по-късно при важните дати. 6 септември,
22 септември и вижте какви думи те отправят към Русия и как споменават освобождението на България. Споменават го като начало на българската държавност. Така че мисля, че това е напълно достатъчно. Казах ви кога не е бил празнуван като вече когато има национални празници. Не, просто исках само да уточним от историк и научно, че в царствата и в кралствата националният празник е Денят на краля, но поради особеностите на българското царство и българския цар и особеностите на момента, в който той се качва на престола, много тежки за държавата, не става това национален празник. Не е имало национален празник изобщо в ония период. Не е имало такава дата. Но че това е било началото на държавата, от всичките речи на българските князе и царе, пак ще кажа, е достатъчно ясен. Включително и на тези важни дати, като 6 септември и 22 септември. Вижте, хващаме се общо взето за един словесен формализъм. Да, нямало е такъв национален празник в нашето разбиране. Обаче, какъв е този празник, на който присъства царя, офицери от неговата свита, целият генералитет, целият министерски съвет, цялата професура, прави се движение, прави се манифестация на ученици, всичко. Как се нарича този празник? Друг такъв няма. Той обединява всички възможни функции на държавата и хора, и народа от училищата, които празнуват на общо основание. По-общобългарски празник няма, при това без противоречие. Сега, ако вие смятате, че тъй като не са го нарекли тогава национален празник, че това го омаловажава и това отваря вратата към неговото ликвидиране, ще повторите историята, която стана на 9 септември, а никак не ви препоръчвам да го правите. На 9 септември, както знаете, национален празник стана 9 септември. И той не е. А освобождението отиде на втори план. И това ли сме го забравили? До кога, бе? До кога? Колко пъти ще си играем на смени и замени? Това е несериозно просто като работа. И за мен лично, жестоко оскърбително. Благодаря ви, академик Юхновски. Искам да кажа само, че акцент на тази инициатива ще бъдат и историческите дискусии. И не случайно обявих толкова много хора, представители на научната, академична общност, най-вече историци. Така че този разговор може да има и своето научно-историческо продължение. Господин Алгафари, искахте да споменете нещо. Здравейте, колеги. Първо искам да благодаря, че наистина съм част от този инициативен комитет, който да постави наистина точка на въпроса 3 март национален празник ли е или не е. И дали да бъде или да не бъде. Няма държава в света, която ако се е освободила от друга държава, да не празнува своето освобождение. И сега, ако сме ние българите, че да решим, че не, това, че сме се освободили голяма работа, давайте ще празнуваме 24 май. 24 май си е 24 май. Той няма нищо общо с някакво освобождение. Ние сме освободени. Ние от тази дата насетне, ние сме свободни. Ако не беше тази дата, ако не бяха събитията тогава, които най-накрая бяха затвърдени на 3 март, ние първо, че нямаше да имаме национален празник, нито щяхме да празнуваме някаква свобода, освобождение или някаква независимост от някой. Ние от тази дата, и трябва да, тази дата да я пазиме не само сега, не само след 10 години, не само след 100 години. 3 март, живот и здраве за поколенията напред, трябва да го празнуват и като 1145 пета годишнина. Това е дата, на която България се освободила. И ние няма как да си играем с това, дали тя тази дата и този ден да бъдат празник за това, че сме се освободили или въобще да не бъде празник. Защото сега ще го отменят като национален, след това ще го отменят въобще като празник. След това ще го отменят и въобще и като дата. Тази дата е свещена за българския народ и българската история. Благодаря ви.
Аз имам един допълнителен въпрос към членовете на инициативния комитет и хората, които са тук. Напоследък стана много, така да се каже, една важна в общественото пространство дискусия за махането на паметника на Съветската армия и неговото събаряне и премахване, преместване. Какво е вашето мнение по този въпрос? Вижте, има хора сред тази инициатива с различно мнение относно паметника на Съветската армия. Тук не сме се събрали за паметника на Съветската армия. Това е съвсем друга инициатива, целяща да защити 3 март като национален празник. Така че не бих искал да обвързвам двете теми. Благодаря ви. Беше намесен 9 септември и от тази гледна точка ви питам да коментирате. 9 септември в контекста на националния празник 3 март. Нищо повече. Ние може да намесим и Вълко Червенков, нали, който го е забранил 3 март. И това може да направим, но целта е съвсем различна. И все пак лично като човек за паметника на Съветската армия и като евродепутат от БСП, какво е вашето мнение? Аз съм имал възможност многократно да говоря. Ако ме питате персонално мен, честно да ви кажа, не виждам и няма как да подкрепям инициативи свързани с разрушаване. Бих искал да подкрепя такива свързани с съграждане, но повтарям, не желая да ангажирам и хората на тази маса, която също имат различно виждане по този въпрос. Събрали сме се за нещо съвсем различно. Благодаря. Един допълнителен въпрос, господин Витанов, който е по същество. Готов ли е инициативният комитет да реализира и по-радикални действия за оказване на натиск срещу власт имащите хора? Като протести. Защото ако само си събираме подписи, само да допълна въпроси, тъй като Явор Нотев каза, че се надява на така наречените управляващи да спазят закона, духа на Конституцията, но ние сме свидетели, че 600 000 души се подписаха в една друга подписка и техните подписи на практика бяха захвърлени в мазето или бяха вкарани в дългата процедура през Конституционен съд и така нататък. Та затова въпросът ми е, пак го повтарям, готов ли инициативният комитет да инициира по-радикални действия, защото аз мисля, че народа за една такава кауза няма да бъде безучастен. Аз мисля, че тук сме се събрали хора, които уважават закона. И бихме използвали всички форми, които закона предполага. Закона за самоуправлението, така наречения закон за референдумите, е този, върху който ще се опрем, за да реализираме нашата инициатива. Не мисля, че имаме готовност за други тип радикални действия. С извинение, макар че на някой може да ни се иска. Ако позволите, още два въпроса технически, ако извинете, ако не съм разбрал. Кой ще е председател на инициативния комитет и точно формулиран, как ще бъде формулиран въпросът на референдума? Ние имаме състав сигурно за 5 инициативни комитета. За нас това е технически и второстепенен въпрос. В момента създаваме организация, организираме включително създаването на сходни комитети на областно ниво. И въпросът за председателството изобщо не е стоял на дневен ред и не мисля, че е най-важен. А втория, какво ме питахте? Как ще бъде формулиран въпрос? Разполагаме, и няма да ви лъжа, разговаряли сме и с настоящи и бивши членове на Конституционния съд, как да бъде формулиран въпроса и предполагам, че ще се допитаме до възможно най-опитните юристи, ние имаме и тук на тази маса днес такива, така че да формулираме въпрос, който да не представлява конституционна пречка, за да бъде зададен. Най-общо казано е, разбира се, дали сме съгласни 3 март да продължи да бъде национален празник. Но конкретната формулировка предстои да бъде изчистена след разговори с юристи. Ако няма повече въпроси, предлагам да закрием пресконференцията. Благодаря ви още веднъж.